Здравейте, днес пак ще използваме някакви щуроти в YouTube. А сега първо ще ти питаме това в Squid Game, каквото и да е. Айде бе! Сега едно, две, три. Yes! Той еде пица. Win-win. Сега ще опитваме друго. Да. Така, ученици, колко е 1+1? Аз, госпожо, аз. Колко 64 плюс 98 делено на 198? Скоба 831. Чао, госпожо, не искам да уча. Бай! Покемон карта. Той сега е. Да. И я да видим той. Мали, колко силно си взех. Айде на ново. Сега е пак също. Айде бе. Да. Вместо 160 пиксела, 160 точки. Ето вижте, че така на дъгичка, значи е специална. Очите ми!